Промяната включва въвеждане на нови спирки по линия 233 Братя Жекови по улица Калиакра, линия 304 Рези по булевард Добричка и Попея, линия 306 Детска градина 10 по улица Сан Стефано и спирка Църква по улица Христо Ботев. И проблемната автобусна линия 302, която към момента всъщност не е действаща. Там искаме, има много граждани, които живеят в Игликите и недоволството това, че те нямат транспорт. Линия 302 е създадена през 2014 година, но до сега е била неатрактивна за транспортните фирми, затова съществува само на хартия. Булевард Русия, булевард Добружа, булевард Добричка Епопея, булевард 3 март, булевард 25 септември, булевард Русия, улица Христо Ботев, улица Генерал Попов. От 7 до 20 часа ще се движат целодневно, без неделя, в празнични дни по същия начин ще се движат. Новият маршрут обхваща спирки с по-голям пътникопоток. Очаква се така линията да е печеливша и да привлече превозвачи за изпълнението й. В момента се подготвя обществена поръчка за нея. В края на март предстои одобрение на новата транспортна схема и от общинския съвет. Две седмици по-късно новите спирки ще са факт, а линия 302 до 5 месеца, ако няма обжалване.